spiele ich beruflich Tennis, also auf der... Okay. She asked me about the biggest challenge, tennis-wise, in the future for me. Well, I've retired from professional tennis week in, week out, 1999. But now and then, if I get a nice invitation, if I get to see a place I haven't been, I pick up the racket, I practice, and I get ready and come. Not all visits are like this one. Sometimes I'm disappointed. Then I put the racket back in my bag, and then I do something else. But obviously tennis is still a very important sport for me. I commentate. I sell actually tennis rackets and bags and clothes under my name. So in one way or another, I'm still very much involved in tennis. Въпросът, който е бил зададен, доколкото разбирам, е относно професионалните предизвикателства към господин Бекер по отношение на тениса. Отговорът му беше, че, както всички знаете, самият аз се отказах от тениса като професионален играч през 1999 година, но от време на време, ако получа добра покана за някакво приятно събитие, подготвям се известно време и отивам, за да участвам в подобни събития. На вчерашното трябва да ви уверя обаче, че не всички събития и турнири, в които съм имал подобно участие, са били толкова удовлетворяващи за мен. Някои носят леки разочарования, но това е живота. Прибирам си ракетата и изчаквам следващата покана. Сигурно знаете също така, че се занимавам с един бизнес, с производство на тенис облекла. Също така опитвам се да следя тениса и да участвам активно в събитията, свързани с този спорт. Благодаря ви за въпроса. Следващи въпроси. Петя Борисов, Нова телевизия. Любопитно ми е дали господин Бекер продължава да следи развитието на тениса и запознат ли с качествата на Григор Димитров и ако да, какво е неговото мнение? I have read about him. I have never seen him play. I do work on the biggest tournaments in the world, Wimbledon, US Open, and so on. And I haven't seen him yet play. So I'm sure he's talented, and I'm sure he's gonna go a long way. But for the moment, I cannot tell you more about him. Чел съм за този играч, но никога не съм го гледал как играе. Самият аз работя често за най-големите турнири от типа на откритото първенство на щатите и така нататък, но там все още не съм го виждал да играе, но това, което пише за него в пресата, звучи обещаващо. Ангел Искрев, канал 3. Господин Бекер, мислите ли, че доминацията на Роджер Федерер може да се върне такава, каквато беше преди, или това е загубена кауза? Well, I don't know whether you ever played him. Probably not. He's still very dominant. For his standards, it's true. He didn't win the French Open, he didn't win Wimbledon. But usually you don't do that every year. That doesn't mean that you forgot how to play tennis. It's just that other players at that very moment were a little bit stronger. To my recollection, he's still number 2 in the world. He's still a very, very fine tennis player, and also age-wise, he's still under 30. So I think he has another couple of very successful years ahead of him.
Не знам дали някога сте се изправили срещу него, предполагам, че не, но моето впечатление е, че той продължава да бъде доминиращ играч. Това, че не спечели тази година, примерно откритото първенство на Франция или Уимбълдън, не означава, че той отпада от тениса, защото не може да се печели всяка година и това, че съответната година не си спечелил, не означава, че си станал по-слаб играч, просто означава, че другите са се подготвили много или малко по-добре от тебе. Доколкото знам, той продължава да държи второто място в световната ранглиста, продължава да бъде изключително точен и фин играч, а по отношение на възрастта му все още е под 30 годишна възраст, което означава, че все още има бъдеще в тениса. Лъчезара Йосифова, Фондация Приятели на България. Господин Бекер, освен известен спортист, вие сте една много добронамерена и интересна личност. Влияете на хиляди млади хора по целия свят. Какво е вашето мото в живота? Thank you very much. It's very difficult to sum it up in one sentence, but I wouldn't have made a career at 17 even now if I wouldn't have been curious. Like I want to know things. A lot of people tell you always that doesn't work and that's impossible and so forth, and I never believed it. And I think that's part of the reason why I'm quite successful, because I keep an open mind and I want to learn. I've seen a lot and I've spoken to a lot of people, but the more I see, the more I speak, the more I want to learn. And I think that's something that hopefully never going to stop, because the world is big. Bulgaria is very different to Germany, and Germany is very different to America, and so on. So in every country has its ups and downs, and if you keep an open mind, you can learn from that. Благодаря ви за оценката, която дадохте. Много трудно е в няколко изречения да се даде отговор на вашият въпрос обаче. Това, което ми идва на ума първо е следното. Мисля си, че ако не бях любознателен, ако не обичах да проверявам как се случват нещата в света, нямаше да мога да направя кариерата, която направих. Много хора често са се обръщали към мен с изречението: това не може да стане, това е невъзможно. Но на такива неща аз не вярвам, такъв съм си. Опитвам се да гледам към света много открито, да не се затварям себе си. Опитвам се да се срещам с много хора, да научавам много нови неща. И колкото повече научава човек, всъщност толкова повече и се опитва допълнително да научи. Опитвам се да посещавам различни държави, да кажем България е много различна от Америка, но целият този опит учи и ти дава нещо ново и полезно.